Здравейте, приятели, във вторника. Това е специално ексклузивно издание в YouTube. Прогноза за деня, смешна, забавна и естествено в нея има много ноу-хау, но има и много фан. Тази прогноза е част от Седемни сила и поредицата Power Oracle, което означава оракул на силата. Така че, ако искате да следите поредицата, тя е ексклузивно за Facebook и този запис е изключение. Това, което ще чуете, е прогнозата за 28 февруари, но за да следите цялата поредица, особено ако се интересувате от силата на знанието и знанието за числата и енергията, отивате на facebook.com/ 7 дни сила. 7 дни сила. И така, може да го напишете на латиница. 7 дни сила. Самата страница се казва Завръщане към личната сила и ще я намерите във Facebook. Ако още не сте се абонирани, не сте я лайкнали, не сте я фолоунали, направете го. И така, тези забавни прогнози излизат всеки ден. Надявам се да ви вършат работа. Те са и много зареждащи и дават много идеи за размисъл, оригинални концепции и съответно ще ви дадат личен буст, личен бласт в личния ви път, в личния ви живот. Обикновено излизат до обяд и аз лично ви каня да ги споделяте и с екипа си, и с приятелици, и с хората, с които искате просто да счупите матрицата. Днес е денят за това. 100% ще успеем, нали? Хайде сега и прогнозата за 28-ми. Добър ден, има 28-ми. Има ли 28-ми? Има 28-ми. Супер! Има 28-ми, 29-ти го няма. 28 февруари е вторник, не забравяйте да дишате. Да дишате, да пиете много вода, да се разхождате на слънце, гледайте слънцето сутрин рано, намерете си начин, издебнете го някъде на изток. 28 дава силата на вторника с допълнително слънце. 2 и 8 е 1. Вторник ви дава естествено сила, енергия и съответно може да използвате да правите дихателните упражнения, да правите повече гимнастика. Припомням ви, че е прекрасно да правите гимнастика всеки ден и да се радвате на това, че правите гимнастика. Много е важно тези от вас, които правят гимнастика, да се чувстват щастливи. Дори ето сега, просто да си повдигнете главата и да я наведете надолу няколко пъти и да си кажете колко е супер, че се движа, колко е супер, че дишам, вече сте увеличили енергията си. Много е важно, освен да движите енергията и освен да движите тялото си, да генерирате щастие. Okay? Защото щастието може да бъде генерирано отвън или отвътре. Но ако генерирате отвън щастие, това означава, че винаги някой ще ви държи кранчето на щастието. Нали така? Някой ще отвърта чешмата на щастието или ще я завърта обратно. И точно както на времето. Бузичка за 8, бузичка за 6, бузичка за 12, бузичка бузище за 24. Okay? Или 1 литър боза. Okay. Не. Идеята е, че ти можеш да си генерираш щастие и без боза, и без тулумбички, и без баковички, и без банички. Тоест, ти можеш да изпитваш щастие независимо дали си с гадже, без гадже, с дете, без дете, с баща, без баща и така нататък. Не подценявам склонността на всички нас да създаваме щастие, да създаваме семейства, да се храним, да се поим с най-различни готини неща. Най-важното е да знаем, че 2, 8 и съответно силата на енергичността на вторника ни дават възможността да бъдем пълноценни и сами по себе си. Това означава и вътрешна сила и тази вътрешна сила е вътрешно присъща. Всяко нещо, което е добро в света, усилва тази вътрешна сила. Всяко нещо, което преживяваме като не добро в света, ни се отразява по начин, по който тази сила вътре в нас, вътрешно присъща, да намалява или изявата й да намалява. И така, когато някой се държи лошо с нас, ние се потискаме или ние на свой ред започваме да се държим лошо към този човек. Да започнеш да се държиш лошо към другите е единия вариант, но да започнеш да се държиш лошо към себе си е другия вариант. И когато някой се държи лошо, много от нас смятат, че трябва да започнат те да се държат сега по нов начин лошо със самите себе си. И така се потискат, и така силата им отслабва, и така намалява, и съответно всеки друг, който иска да им каже нещо дори добро, вече е попаднал на кофти случай, катастрофа, човек е отслабнал, съответно той е малко депресиран,
А ти му казваш, хайде сега, дай да правим нови неща, той е апатичен. Защо? Защото някой някога му е казал нещо лошо. Минали са 28 години или 27 години от тогава, но не му е свършил периода на лошото и той все още не може да се присъедини към твоята игра, към твоята гимнастика, към твоето пиене на вода. И така, яжте зелени, зелени не оглени, яжте зелени салатки, спанак, копър, магданоз. Опитайте се да са чисти, да ви харесат, да ви приличат на външен вид, на аромат. Окей, можете леко да ги затопляте, особено през зимата. Това е силата на енергичността. Двойката ви дава също спокойствие. И не забравяйте, осмицата винаги ви дава системност. Така че, силата на системността, представена в ежедневието ви, е силата на ежедневния ви ритуал. Тоест, ако искате система, ви трябва ежедневно правене на това нещо. Ако говорим за системно правене на пари, това означава всеки ден да имате малки ритуали по правене на пари. Окей? Малките ви ритуали могат да са обаждания до клиенти, малките ви ритуали може да са пускане на оферти, малките ви ритуали може да са ценови предложения, няма значение. Но системно, по същия начин, искате да оздравеете, превърнете оздравяването си в система. Всеки ден. Искате да станете симпатична личност, всеки ден ставайте симпатична личност. Тренирайте усмивка, тренирайте красив поглед, зареждащ поглед, насърчаващ поглед. Ако имате проблем с критичните думи, всеки ден тренирате насърчаващи думи. Ако се смачквате сами, всеки ден се смачквате все по-малко, всеки ден се насърчавате все повече. Ето това е силата на двойката, осмицата и кое? И вторника. Бъдете своята собствена майчица. Какво означава майка да бъдеш на себе си? Много просто. Твоята майка те е родила такъв какъвто си бил, така каквато си била преди много-много години. Щом слушаш това, със сигурност са минали вече много земни години. От тук нататък, кой ще бъдеш ти, зависи само от теб. Как така? Много ясно. Ето как. През главата. Тоест, ти се самопораждаш чрез отношението си, а отношението ти е функция на мислите ти. Тоест, ти се самопораждаш от тук нататък. Точно както Зевс ражда Атина Палада. Окей? През черепа, през мозъка. Ти се мислиш себе си и от тук нататък се раждаш. Ако се мислиш потиснато, ти се раждаш като потиснат и потисната. Оттам нататък живееш потиснатия живот. И потискаш и другите много често, най-малкото защото не се присъединяваш към тяхната непотисната игра. Ако ти се родиш непотиснат, ако се родиш енергичен, сам себе си, ти започваш да живееш енергичния живот като новородено. Всеки ден е шанс да се раждаш и да се раждаме. И така, през главата, през ума, през сърцето, през the guts, okay? През червата, както и да е, през волята, ние можем всеки ден да подобряваме жизнената си субстанция. И така, това е една от тайните на екзистенцията. И като добавиш и тройката, може би последно днес, се получава нещо много, много готино. Четворка. А четворка означава пробив. Пробив, ново ниво. Ето това е да се родиш в следващата версия на самия себе си. Тоест, моята майка ме роди какъвто бях. Тя ми даде най-доброто. Моята майка даде най-доброто от баща ми. Защото баща ми даде най-доброто си, за да ме има мен. Сега, от тук нататък обаче зависи от мен. Окей, родители до сега ми помагаха да живея като най-доброто от тях. Да бъда най-доброто от себе си ми помагаше и обществото. Училището, учителите, възпитателите, треньорите, университета, образователната система, шефовете, онези, които ми даваха парички. Окей, целият свят ме отглеждаше и ме дундуркаше. Защо? За да бъда най-доброто. Сега е мой ред да се самопородя. И така, всяко знание, всяка мъдрост, всеки заряд, всяка искра са ни дадени, за да може да се само зараждаме и само пораждаме всеки ден като още по-добри и още по-успешни. Това е отново силата на пробива, силата на ваша страна и аз съм Никол в странно забавно настроение, отново екстраординерно и ексклюзивно за вас. Дайте този запис на още няколко човека, за да избухнат заедно с вас и да се само породят, да станат сами на себе си, майки и бащи, на по-успешното си аз. И пожелателно е, поне аз желая това, да бъдете майки на най-доброто си аз, за да можем да започнем да си играем истински. От там нататък идва интересното. Чака ви от тази и от другата страна и по пътя, разбира се. До скоро!